Китай се разви по две причини. Първо, в края на 70-те години, Китай беше много зле икономически, до края на 70-те години. Аз помня, Дън Сяопин, имаше, по-младите не помнят, имаше един подгласник на Мао Цзедун, Дън Сяопин, който в края на 70-те години предложи въвеждането на принципите на пазарната икономика в Китай при запазване на еднопартийната система, на централизираната власт и регулиране на икономиката. Това беше първата крачка, която се оказа правилна и успешна. Да кажем, че това беше опита на Бухарин и теоретичните постановки на Бухарин. Точно така, но... които Дън Сяопин издаде в огромни тиражи произведенията на Бухарин. Не само ги издаде, но ги приложи на практика. Да. И второто нещо, тук е политическата икономия. Тъй като Съединените американски щати в техен интерес те винаги са се опасявали и правят всичко възможно, правеха, но изпуснаха тук, правеха всичко възможно да не допуснат тясно сътрудничество между Съветския съюз и Китай. По тази причина президента Никсън направи пробив, посети Китай, размразиха се отношенията с Китай. Съединените американски щати решиха да променят Китай икономически и да го изправят като силен икономически и военно срещу Съветския съюз. И дадоха зелена светлина държавата, управлението на Съединените щати към частния бизнес да инвестира в Китай. И тук е тяхната стратегическа грешка, тъй като Китай е огромен пазар. Те не очакваха, че това че това ще се обърне бумеранга. Десетилетия наред Китай се промени благодарение на американските технологии, на японските технологии. Това не е тайна, то е описано в целия свят. На европейските водещи технологии. И десетилетия наред Китай, като пчелички, прилагаха тия технологии, започнаха да ги развиват. Между прочим, Китай е голям нетен износител на патенти и лицензии. Те отначало внасяха и развиваха, сега те са в патентните бюра, водещи китайците. И така Китай, благодарение на дълновидността на Дън Сяопин и промяна на принципите в икономиката, благодарение на това, че Запада хукна да укрепва Китай срещу Съветския съюз, те им свършиха една чудесна работа и в момента се намираме в ситуация, при която китайския валяк мачка всичко на световния пазар, особено с санкциите в Украйна и други, прехвърлянето на енергийни ресурси, Русия и Китай никога не са били толкова близко, колкото сега. И всъщност към момента Съединените американски щати са измамени. Те въоръжиха Китай с модерни технологии, направиха една силна икономика, с тяхна помощ, с инвестиции, с технологии, с подкрепа на международен план. И това е един от решаващите фактори, не единствения. И сега, към януари 2025 година, Тръмп трябва да решава въпроси икономически китайския валяк марша навсякъде. Военно-политически Русия и Китай виждате, че работят доста добре синхронизирано. И предизвикателството за Тръмп е огромно.